Здравейте, приятели, и добре дошли отново в рубриката Киноакцент. Днес съм ви подготвила новина, която знам, че мнозина от вас чакаха с затаен дъх. Ако сте почитатели на качествените исторически детективи и заплетените криминални загадки, направо се настанете удобно, защото любимият ни безкомпромисен следовател се завръща на екрана. Точно така, говорим за дългоочакваното продължение на хита "Смъртно наказание". Отбележете си датата в календара – 20 април 2026 година, когато по телевизия NTV официално стартира вторият сезон. След страхотния успех на първата част, сега създателите са ни подготвили нови 12 епизода. И съдейки по всичко, което знаем до момента, този път залозите са доста високи, а мистерията е много по-мрачна и напрегната от всякога. Да преминем към самия сюжет, защото той наистина грабва, още от първата минута. Всичко започва с един класически мотив в криминалния жанр. Опитът на главния герой най-после да си почине. Нашият познат следовател Егор Табулин се отправя на напълно заслужена ваканция в спокойния Минск. Но както често се случва с хората в неговата професия, почивката му се превръща в същински кошмар, след като съдбата го отвежда право на едно съвсем прясно местопрестъпление. Жертвата е местен учител и страстен колекционер на антични икони, който е открит мъртъв броени дни след като е направил огромен жест. Дарил е безценната си колекция на местния музей. Разбира се, следователите в Минск веднага започват работа по случая, като основната им версия е, че става въпрос за убийство с цел грабеж на скъпа реликва. За тях това е просто поредното престъпление, но безпогрешният инстинкт на Табулин му подсказва, че зад тази смърт се крие нещо много по-мащабно и зловещо. И ето тук нещата стават наистина смразяващи. Докато местните власти се лутат в догадки, Табулин забелязва нещо, което обръща всичко с главата надолу. В Ярославъл се случва друго, на пръв поглед несвързано престъпление. Известен бижутер е открит мъртъв. Детайлите около смъртта му обаче са плашещо идентични с тези на убития колекционер в Минск. За нашия опитен следовател това вече не е просто изолиран инцидент, а началото на сложен и много опасен пъзел. Това, което категорично свързва двата случая, е жестокият и изключително специфичен кървав почерк. Всяка една от жертвите е ликвидирана с хладнокръвен, прецизен удар с тежък предмет точно в основата на черепа. И винаги, абсолютно винаги, смъртта е съпроводена от изчезването на уникални антични произведения на изкуството или безценни бижута. Вече става кристално ясно, че това не са обикновени грабежи, а дело на хитър и безмилостен сериен убиец, който има слабост към скъпите исторически реликви. И какво мислите се случва след това? Въпреки очевидните доказателства и ясен модел, Табулин се сблъсква с нещо много по-трудно от самия убиец – бюрокрацията и недоверието на системата. Той се опитва да убеди колегите си да обединят случаите от Минск и Ярославъл, но среща категоричен отказ. Местното следствие е прекалено заето с хипотезата си за открадната реликва и отказва да приеме идеята за сериен убиец. Табулин остава напълно изолиран, без подкрепа, сам срещу всички. Но ако познавате Егор Табулин от първия сезон, знаете много добре, че това е човек, който никога не се отказва. Упоритостта му го кара да започне свое собствено неофициално разследване. И колкото по-дълбоко копае, толкова по-страшна става истината. Оказва се, че тези две убийства са само върхът на айсберга, а в региона от години се извършват подобни зверства. И докато Табулин се опитва да разплете тази ужасяваща мрежа от смърт и антикварни грабежи, той трябва да се пребори и с нещо също толкова сложно. Опитите най-после да подреди разнебитения си личен живот. А сега, нека поговорим за едно от най-силните оръжия на този сериал – актьорският състав. Няма как да не отбележим, че създателите отново са заложили на изпитани и обичани имена, които буквално приковават вниманието към екрана. В главната роля на безкомпромисния следовател Егор Табулин отново блести талантливият Александър Бухаров, който внася онази специфична смесица от суровост и дълбока човечност в образа. Неговото присъствие само по себе си е гаранция за силна и емоционална игра, която ще ни държи в напрежение до самия финал. Но той далеч не е сам в това телевизионно приключение. Компания му правят утвърдени звезди като Александър Сирин, младият и обещаващ Андрей Багиров, както и прекрасната Вера Шпак, която винаги успява да добави финес и психологическа дълбочина в сцените си.
Към тях се присъединява цяла плеяда от отлични професионалисти, които изграждат една изключително плътна и реалистична историческа атмосфера. Очакванията към този втори сезон са наистина огромни и предвид този звезден каст сме напълно сигурни, че създателите на Смъртно наказание няма да ни разочароват. И така, приятели, подгответе се за едно наистина напрегнато телевизионно пътешествие, което стартира на 20 април по НТВ. Смъртно наказание, сезон 2, категорично обещава да ни предложи перфектния микс от заплетен криминален сюжет, мрачна историческа атмосфера и брилянтна актьорска игра. Сега е ваш ред. Споделете долу в коментарите дали вече сте гледали първия сезон и какво очаквате от новите 12 епизода. Ще се радвам да обсъдим теориите ви. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк и задължително се абонирайте за Кино Акцент, за да не пропускате най-актуалните новини и ревюта от света на руското кино. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи!